Аз ще го кажа след две думи. Тук ли е академика? Тук е академика. Виж какво, да. Неповторима си и като физика, и като визия, и това, което пишеш, и то е различно, да ти кажа. Много ми е приятно. Даде книжка. Бубелове. Даде ли? Препоръчено, тя се оплаче, че няма да дойде. Да, цялата година на Алиева, да. Защото се надявам, както казах и днес в едно интервю, да ни разведеш всякъде, където ти си била, да ни заплениш така, че да тръгнем и ние. Дано да не върви. Поздравявам ви за литературната премиера. Много благодаря. Талантлива жена и за колега юрист. Благодаря много. Много благодаря. Заповядайте. Това е моята територия там. Ще така нататък. Да, важното е, че се виждаме, когато трябва, нали? Благодаря. Малко се уморихте всяка вечер да ви посрещаме тук в тази зала, в това чудесно морско казино. Но си мисля, че от такива прекрасни неща, които се случват тук, човек не може да се умори. Най-много да се уморите, докато стигнете по Богориди до тук и след това докато се върнете, но и това е хубаво, защото от движението винаги има полза. И така продължават есенните литературни празници, които община Бургас организира за 14-ти път и дай Боже да ги организира всяка година, независимо кои ще бъдат в ръководството на общината. Мариана Праматарова е виновницата да се съберем тази вечер тук. Аз не знам какъв е реда на протичане на тази творческа среща. Тя представя най-новата си книга, но от заглавието на книгата съдя, че там са описани много интересни пътешествия и както тя умее да разказва, така ще ни завладее и ще пожелаем и ние да посетим същите места. Всъщност, нали, смисъла на създаването на изкуство е да го споделяме с другите. Така че тя най-напред ще сподели книгата с нас, а след това ние ще споделим нейните стъпки, ако решим, разбира се, ако имаме възможност, дай Боже да имаме. И така, Мариана Праматарова, аплодисменти за нея. Благодаря на всички, които са тук. Радвам се да ви видя. Предлагам да направим едно въведение с музика като универсално изкуство.
Благодаря на Радост Хрантева. Тя е нашия божествен глас тази вечер. Ще се насладите и на други нейни изпълнения. Това беше на санскрит. Едно въведение в древните градове, храмове и пътуване през историята. А сега искам моя издател Атанас Панчев нека да каже няколко думи за книгата и след това и други, които желаят. Първо искам да благодаря на всички, които заделиха време днеска да посетят представянето на книгата на Мариана Праматарова. Също така искам да благодаря и на община Бургас за великолепната зала, която ни беше предоставена, на Златина Дукова, заместник областен управител, която е сред нас, Нелка Василева, представител на община Бургас и изпълняваше дейността кмет Йорданка Ананиева. Благодарим от сърце за цветята и присъствието. Като начало ще започна с част от биографията на автора. Мариана Праматарова е автор на поетичните книги "Магьосница", която е излязла от издателство "Защита" през 1994 година. Поетичната книга "В пая с жената", издателство АП София. През 1996 година излиза книгата и "Музикална въртележка" с музикални миниатюри, детски песни и музикални приказки по текста Мариана Праматарова, музика на Огняна Георгиева и партитури на Мариана Игнатова. През 2008 година нашата издателска къща "Новата цивилизация" издаде книгата "Искри от вечността", която е публицистика. Много от вас може би са присъствали на представянето на тази книга. Имаше и мултимедия към нея, т.е. тя се продаваше с един диск. Следващата и книга, която излезе през 2009 година, е "Бургаски музи по света". Това са избрани интервюта, коментари и творчески портрети на известни артисти и творци от град Бургас. Авторката е имала участие на финал в национални конкурси. Национален конкурс за детска песен "Сладкопойна чучулига" в град Бургас през 1996 и 1997 година с песните "Шаро" и "Рожден ден", по текста Мариана Праматарова, музика на Маргарита Михайлова и аранжимент на Руслан Карагьозов. Участвала в националния конкурс за разказ "Йордан Йохов" в град Добрич през 1997 и 1998 година, "Оранжева вълна" и "Нимфа" на издателство "Сигетариус" град Добрич, национален конкурс за поезия "Любовта е пиянство, пиянство от любов", който е проведен в Силистра през 2010 година, където е спечелила поощрителна награда за стихотворението "Февруари". Участва в националния конкурс за песен "Бургас и морето", който се проведе тази година с песента "Да посрещнем деня", музика и аранжимент Людмила Михайлова, текст Мариана Праматарова, изпълнена от Мина Пенкова. Има редица участия в национални научни конференции. Участва в 14-та национална научна конференция "България в световната история и цивилизация, дух и култура", която се провежда ежегодно във Варна през 2008 и 2009 година, на която научна конференция беше прожектиран и филма за Странджа и Южното Черноморие и изнесе доклад "Червената крепост Розокастрон и легендата за пещерата Змеева дупка". Участваше и в 14-та научна конференция в град Шумен под егидата на Регионалния исторически музей. Автор е на редица педагогически книги, статии в научно-методически списания, регионални и централни седмичници и ежедневници, телевизионни предавания. Знаете много добре, че тя дълги години беше журналист в град Бургас. В новата си книга тя въвежда читателите в света на пътешествията, като задълбочено изследва и анализира своите наблюдения и открития. Придържайки се към научно обоснованото и традициите, умело вмъква в контекста митове и легенди, не се страхува да сподели своите хипотези, възгледи и вълнуващи преживявания. На страниците на градове, храмове, колоси са намерили място както мегаполиси като Кайро, Париж и Истанбул, така и малки градове, но значими и интересни според нея. Разбира се, че е посетила по няколко пъти не само описаните в книгата места, а и много други, но изборът е неин и включва именно тези градове.
Така, например, авторката многократно е посещавала Берлин, Дрезден, Хамбург, Мюнхен, Бремен и други и оставала възхитена от музеите и културното наследство на тези градове. Но тя включва в книгите си най-стария германски град Трир и най-старото германско село Клопенбург, които показват нещо непознато. Страстта и към пътешествията я отвежда в Египет, където разчита символите на древните храмове, търси нишката на християнството, докосва се до уникални артефакти в различни египетски градове по поречието на Нил. Прави своите изводи, влюбена е в египетската митология, но за същия възторг пише и за северните божества, малазийската културна традиция, савската царица, Калипсо. Впечатлена е от слънчевата колесница с бог Анубис, намерена в земите на Дания в 6 век преди Христа, експонат от музея в Копенхаген. Бюста на Нефертити, експонат от Берлинския музей, мумията на Рамзес и съкровището на Тутанхамон, експерти от музея в Кайро, пътуващата изложба с колекция картини на Дали, къщата музей на Рембрандт в Амстердам, африканските залези в пустинята, Лазурния бряг, Кан, Ница, Монако, Монте Карло, любимата и Венеция, швейцарските Алпи, Люксембург, градът на Моцарт, Залцбург, средновековните замъци и още и още. Не всичко обаче може да бъде описано, не е и необходимо. Авторката е поет и това се забелязва веднага, още с поставянето на заглавията на отделни материали. Прегръдката на Калипсо, градините на Слънце, Пиета, символът на Възкресението, Алфата и Омегата и така нататък. Наред с поетичните заглавия, които обосновано поставя, тя прочита много литература по темите от различни автори, на няколко езика и лично проверява на място хипотезите. Освен египетските градове, на страницата на книгата й са намерили място древните Картаген, Елджем, Рим, Малта, Ефес, Стоухендж и други средновековни градове и модерни футуристични центрове, като Дубай и Абу Даби. Храмовете са представени подобаващо. Египетски религиозни храмове, тракийски храмове, римски, католически, православни, евангелистки и други църкви и манастири. Мариана Парматарова открива на читателите великолепието на пишните катедрали. Сграда Фамилия в Барселона, Кьонската катедрала, Нотр-Дам в Париж, Сан Пиетро в Рим, манастири с чудни реликви, Бенедиктския манастир с Черната Мадона, манастира Светия Архангел Михаил на остров Тасос и други, но и малка църква на остров Которския залив. Очарователните охридски църкви, къщата на Дева Мария с Вараклис в Ефес и други. Колосите, митични и реално съществуващи от древността до наши дни, са намерили място в историческата епоха. В този смисъл колоси са различните божества, легендарни и митични фигури, колосални постройки и личности. Няма как да не приемем твърдението на авторката, че освен Родовския колос, съществуват колоси в Египет, в Римската империя, в Гърция, Испания и навсякъде, където има човешка цивилизация. Увлекателно се приплитат в книгата и колоси като Рамзес II, Тутанхамон, Ханибал, епични императори, царе и пълководци. Не е ли колос в архитектурата един Гауди? Не са ли колоси в изобразителното изкуство художници като Микеланджело, Салвадор Дали, Пабло Пикасо и Рембрандт? Не е ли колос генералния Ханс Кристиан Андерсен или забележителните пътешественик Батитута? За съжаление, непознат от нас. Отговор на всички тези въпроси, а и на много други, ще намерите в книгата Градове, храмове, колоси, където културните пластове се преплитат с история, археология, митология и традиции. Както е казал Андерсен, да пътуваш, значи да живееш. Прочетете тази книга, изберете вашата дестинация и се потопете в приключението, наречено пътуване. То ще ви обогати, ще ви образова, ще ви зареди с вълнуващи моменти и ще ви донесе много емоции, които един ден с радост ще разказвате на вашите деца и внуци. Браво! Чудесно! Deus
Тя си има своя път. Надявам се да си намери своите читатели. Тук сме се събрали просто за един така разговор. Приятно ми е, че ви виждам тук. Много познати лица, много приятели. Сега нещо иска да сподели с вас и председателят на Арт-Пиерия. Добър вечер и от мен. Приятно ми е, че залата е пълна и особено ми е приятно, че това е залата, която носи името на Петя Добарова, с която се познавахме. Вечерта наистина е посветена на Мариана Праматарова, която издаде тази вечер своята 8-ма поред книга. Наистина едно завидно творческа плодовитост, която притежава не всеки, но при нея нещата стоят особено. Тя не е човек, който се повтаря в своите книги и затова всяка своя творба, всяка своя книга Мариана ни изненадва с нещо ново, нещо различно. И аз се радвам, че този сборник от пътеписи излиза точно в юбилейната година на Сдружение Арт-Пиерия. Тая година ние честваме своята 20 годишнина. Предвидели сме да излязат и други поне 2 книги. В момента под печат е стихосбирката Гол Охлюв, която излиза посмъртно на Красимир Дамянов и в най-скоро време ще бъде и нейната премиера. Но нека да кажат своите така бегли все още впечатления от сборника пътеписи на Мариана Праматарова. Искам да ви кажа, че това са неща, които Мариана е успяла. Тя е автор, който не се притеснява да експериментира с жанровете. Значи, пътеписът е нещо, което е познато в творчеството и на Иван Вазов, и на Алеко Константинов, и на други по-съвременни наши писатели. Мариана също внася своя принос към развитието на жанра. Много е интересно това, което тя описва. Много са местата, които вероятно мнозина от нас са ходили или им предстои да отидат. Но Мариана причупва всичко това от своя ъгъл, от своята призма, своята творческа призма, и това прави нещата интересни. И от тук нататък започва вече виждаме образа на сладкодумницата Мариана Праматарова. Тя е човек, който умее не само да описва пътищата и местата, където е била, но и да увлича читателя, който, четейки нейните неща, се представя картините, които се виждат през прозореца на колата, автобуса или влака. Това са неща, които може да ги прави само човек, който умее да разказва и да увлича по този начин своите читатели. Мариана определено може да прави всичко това. Вярвам, че и занапред тя ще продължи да експериментира в жанровете и ще ни радва със своите произведения и занапред. До нови срещи! Благодаря.
проблем. След много краткото, сбито и точно експозе за творческото присъствие на Мариана Праматарова от академик Панчев, аз няма да говоря по-нататък във връзка с нейната творческа физиономия. Само съвсем кратко ще ви обясня защо съм застанал пред вас да коментирам творческото присъствие на поетесата и пътешественичката Мариана Праматарова. Мариана Праматарова, извинявайте. Аз съм малко динамичен и забравям, че държа това чудо. Много пъти го правя за беличка, но какво да правя? Така е. И така продължавам планта. Може би има една теория за космическите контакти. Тоест, аз вярвам в тази теория, роя се в тези книги, роя се и в други книги и ценя уния турци, без да обиждам, разбира се, само турци, както спомена преди малко и Евгений, които са отдадени в една творческа насока. Няма нищо лошо. Но историческият литературен процес дава други обяснения, че динамиката на една творческа личност, която носи в себе си някаква страст, тя не го напуска. А дали е стихотворение, дали е поет, дали е пътепис, то беше даден пример. Няма какво да го повтарям, но това не е само за Иван Вазов. Това е в литературни, общо европейски процес, да не казвам и световен. И така. Защо се влюбих именно в нейната позиция като творческа нагласа? Ама нищо случайно. Когато се появи тази книга, мисля, че 2008 година. Дали беше? Не само, че е прекрасно оформена. Няма да интригува, защото тя минава, казвам, и търси тези изкрити в вечността в моя роден край страници. Сега, много ме нападат някои колеги от Бургаската гилдия творческа, че съм много силно пристрастен към Странче, който пише за Странче. И аз ще ви обясня защо. И аз имам две поетични книги, но аз имам, няма да ги броя колко, стотици сериозни, хайде да кажем 100 изследвания, есета, интерпретации, така нататък, свързани с моя роден край. Така че, когато се появи книгата на Мариана Праматарова, аз малко с известна неприязън пристъпих към нейните страници. Затова, защото с един автор, аз се спускаме подробности от Бургас, влязахме в конфликт само заради това, защото като прочетох първите му редове, отидох да разбрах, т.е. сега до заключението, че той отишъл там да си прави разводка и така идва и от медиите пише каквото му хрумне малко по ученически манер. При нея има пристрастие, има присъствие на таланта. Тя, защото се каза и то е така наистина, и е исторически, бих казал, публицистични, айде да не накърним интересите на историците, защото те са понякога толкова скучни, че не могат да излизат. Значи тя е публицист. Тя, както каза и Евгений, той е усетил, разбира се, тя е поет, а запомнете, много добри автори. Има и такива случаи, не случайно малко коментирам повече за това, които са започнали с поезията и когато са преминали към разказа или в другите жанрови форми, имат голямо достижение, защото нагласеният поет, но това, който носи поетическото начало, той пише много
на лек стил, достъпен за широкия читател. Точка. И така, за новата ни книга. Това съвсем не надо и с изключителен интерес ще ви кажа, следях всичко много, въпреки че книгата и не се не чел. Значи сега тук това получи. Но аз имах известна, пак ви казвам, без да се повтарям, с това, което четох. Нали, тези, които бяха съобщени от господин Панчев, исторически обекти, градове, храмове и така нататък, малко ги завиждах. Защото тя е един щастлив човек, ще ви кажа. Завиждам ги наистина. Защото едва ли някой ще може да обиколи всички тези древни градове, които са чудесата на Европа, да не говорим и нещо повече. Така че аз няма повече да ви коментирам по това. С изключителен интерес присъствам на тази премиера и разбирам, че тя продължава традицията, която носи в себе си, да пресъздава историческите събития увлекателно. И ще ви кажа защо. Затова, защото този жанр или това писане в наше време от 80-те години насам, от 1981 година, с появата на балканските пътеписи, съставени от професор Цветкова, няма други личности, защото и те са четини, въпреки че тя използва оригинални, ти ги цитира исторически, но тези тексти са ги писали и пишат забавно, пишат разбираемо. И фактически те първата птица, бих казал метафорично, айде да не кажем, нали, която лети сега в наше време по отношение на това писане. И там измама не може да има. Коментари, тук аз не правя комплименти на поетесто, защото съм се наситил на някои вечери, като почнат, че чак се преплаква, нали, като почнат се прегръщат и да говорят комплименти. Скоро няма да коментирам. Досаждане. Ако усещаш нещо, кажи му, а на самия може да му кажеш и грешка. Извинявайте, че толкова дълго говорих за това. Но това е чудесна книга, която има бъдеще. Много благодаря. Радост да чуем следващата мелодия и след това обещавам на всички, че ще прочета едни мои стихове, една импресия от стихове по-точно, от цикъла стихове по пътя. Канцонет от Скарлати, вече слънцето изгря. Giorni stilla nell'alba
любовният вик на елените, настрой за скрежената гора в минорна тоналност. Клоните на дърветата скриха под снежна корона целувките на влюбените. Пулсиращото сърце на февруарска луна изпрати сребърни амурчета в прегръдката на зимата. Виночерпецът Трифон напълни златен ритон с любовен еликсир. Започваше празник. Тасос. Мраморните брегове изкъпаха скалите си в изумрудено море. Слънцето изгря на Тасос. Маслинови гори разтърсват гриби и протягат влюбени ръце към прегръдката на Аполон. Полетът на чайките събужда приказни лимани и бузуките запяват. Слънцето огрява Тасос. Венеция. Потъвам във вълните ти, Венеция, и сливам се с каналите на вечността, пред червените кули на Сан Марко и портите с крилат венециански лъв. Докосвам твоите тайни, Венеция, венецианска маска, песен на гондолиер и целувки на влюбени под моста Риалто. Стопявам се във великолепието ти, Венеция, пред белия дворец на доджите и аристократизма на пъстрите къщи, обагрени в червено-оранжево. Напускам те с въздишка, Венеция, през водния лабиринт на лагуната, отнасяйки мирис на рибен пазар и на паста през лятото и меланхолията на мъглата през зимата. Малта. Каменна симфония и крепостни стени в прегръдка на морето. Песен на Калипсо огласява пещерите в очакване на Одисей. Рицарските мечове и залповете на оръдията известиха свободата в Лавалета. Щрихи от Виена. Пеперудите танцуват валс край Виенската гора и Белведере. Любовно е. Водните каскади отмерено припяват Штраус и опръскват ме. Греховно е. Каляски с бойни коне ме пренасят през историята с импресии. Царствена. Дунав е пролетно мрачен и тълпата пред Сахер очаква своята порция сладост. Браво! Това беше нашата творческа среща. Някой, ако желае автограф, мога да му дам. Ако има някакви въпроси, също можете да зададе. Ще отговоря с радост. Благодаря. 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 Ела тук за снимката. След Минков, той гледа на само, нали, да ме фане фотографията. Чули го, шеф е дръпница да ме фане фотографията. Не, аз държи на теса. Това е лето бъдеще. Утре ще умрем, ще кажете, то лудия ви шмеки. Благодаря. Здрасти. Заповядай. Варианти. Първо новата, после любимата ми и тази, че знам, че не има.
изпълни нещо. Тя сега взе първа награда на Сребърна ягода за възрастова международен конкурс. Беше на феномените, лице на Петър Пан, няма възможност да остане цял месец да прави записи. Като да ми да изпратих една книга. Нещо беше много порадва малко. Трябва да се заберя. Моята лапизарата. Аз съм Надежда. Много ни беше. Благодаря. Пак ще кажа. Добре. Остани, после да ти казвам нещо. Какво поканата за подсъдъж на Мишката повече на 21. Не бе, пък не ми го вкарате, те са ще останеш ли малко да се разберем? Добре, изчакаме. Благодаря. Не го бъде Фелиса. Тя беше с да, тя с спортни. Заповядайте. Сега да си хареса. Поздравявам новата книга, много се хареса. Няма значение. Мина. Достатъчно. Някой тук да е описал, да е казал къде е писал. Фейсбук. Не е това. Защото може би нямаше. Верно, така. Добре, бе.
После да ми се подиграш. Беше съм програма, да, доказвам се. На коцето от Джиджи Скитницата. Нека да имам бъде. Но различно, разбира се. Джиджи Скитницата, нещо викаш така. Не взема ли да е много възпитан? От Джиджи Скитницата. Това е много готино да дига. Вида, виж коя емоция. И още една подробност. Да помоля, ето къде ревеш. И тук ли? На ревеш. Така ли? Защото те са западни книги. Това пък густа, да. Виж по густа. Идеално. Колкото за камера. Тя трябва да бъде на химическо чисти. Благодаря много. Мерси. Там събира подписи човека сега. Какво да направим? Един събира, един всички да се бъдеш. Всеки събира, не всеки. Много дика. Кръсти, абреш, знам, ама какво? Само по-време му познават мене и половината година. С малко. Естествено. Тя стара повече. Желаете да продължиш тези творчески желания и да се бъднат всички тези неща, които мислиш за напред. Дай Боже. Едно по едно се стават неща. Друго има ли да пишем или няма да пишем повече? Германия 18.